Добре, стига толкова работа за днес. Ще се отпусна. Да, уреждам го. Трябва да напредна с работата. Разбира се, можем да го уредим. Мисля, че доставката на поръчката може да се изпълни за утре. Чакайте. Защо всички работят и тук? Добре, тогава и аз ще направя едно бързо обаждане, но само едно бързо обаждане. И ето ни отново тук. Пак работя.